таке може само. Беше го вържа на панделка, че да може да такова, да, после да си го развързваш и разбрати якош. Дай да видим ние на което да ти видиш. И сега ще излезем, тя да си му даде да си го взе. Е, сега му ще папаш. Марината къде? Е, сега ще папаш рожба. Но, тя има коса, виж, тъй си да се напърти да няма коса. Виж, тя има коса, ние ви повече. Мамо, няма да хватиш. Дядо да си ми пестели вътре. Не, да не чукнеш това куче. Аз им разправам, че като тях, което така няма по себе си смеят. Виж, така не ми държи. Тук има само лъвки отстрани. Е, тука. Ще е така. И се отстрани, вие са тук. Нямаш ни това куче от тази. Не иска игра. Такива работи няма да слагат при ние, да не чукнеш баба. Айде, тя ще има и към мама и не може да играе. Не иска игра. Не, мамо, тя сега може само да спинка и да тапка. Не може да играе, да и все мама да се играе. Айде, ти на мен няма да не оставиш на негото дете. Чакай, мамо, да я накрая. Айде, излизаме да си излизам. Виж, мамо, колко е гладничка. Айде, Цуцулано. Ай, че ела тук да са. Отвори ученцата да те снима, Войчо. Я ги отвори да те снима, как гледаш. Да снимаме как папка. Как гледам? Как гледам? Я им се усмихни сега. Гледа умно. Айди, о! Ми не пуска лиги нещо. Тя малко. Айди, Веси, айди варете мама от татка, скака маги звучука, ли? Мама да нахрани. Да гледам. Е, какво да гледаш? Тя сега папка, така мама е гърми, мама. Виж, че там бъде. Ти, какво се преценяваш? Ами, ти искаш да снимаш края храна ли? Да. Ма аз чакам ти да ти донесе кърпа, затова не съм почувала още да снимаш. Мали, нали да му някакъв по-скъм. Ух, мали и лакомните, я гледай какво прави. Много гадно, нали? Направо не ми говори. Ух, мали, я виж му мамо как папа бебит. Тя кола стисна. Я виж му мамо как папа бебит. Ох, мама с барках вече. И яде така през половин час. Представи си каква гладница. Ти ще отдаваш през половин час? Аз не давам. Аз си давам бигероната, обаче в родилния се карат и не дава да дава бигероната. Карата да ги храниш. Давай си на 2 часа си давай. Да, ма там ни дават. Там през 15 минути като иска да яде, през 15 трябва да даваш. Ох, мальчик. И каква лакова. И гледа така гледа. Я искам и ги. Мам, капелите. Капелите ме мама. Капелите. Тя няма зъбки да ма хапи. Ма стиска силно. И ти така си стискала. Ти не помниш ли, Валеро, Симонка, тя ка папаш така? Живе си каза смей. По колко време я храниш? Засичаш ли се? 20 минути. По принцип се засичам. Ми да ти кажа ли се? Чакай да ви колко часа. Какво сега? Обел от истина. Ети. Диди без 10, без 15, без 10. Тя ти гледа. Ети тук да си гледаш. Не, 20 минути си засичам, защото тя не ще ви. Веси, остави да. Ето, гасно! Гасно ли? Я помахай така. Я помахай на Леля отсюда да ти снимам. Махай ми. Кажи здрасти, Леля. Кажи. Я кажи, Веси, как се казва бебето? Родило. Родило. Бояна, мамамо! Бояна ли? То голяма ли? То по-ре-ре-ре-то не е влеси. Еми, защото той стои в болницата, нали като се роди и трябва там да спи малко да порасне.